Здравейте, Няма скъпи! повече да те прекъсвам, обещавам. Сега ще ти кажа с кой ще ти... Защо да гласувате с номер 112 на партия към по-доброто? Защото проблемите ви ще изчезнат. Портфелите също! Сусма, когато сберете 112, дали по телефон, дали на бюлетина, обещавам, че ще оправим абсолютно всички. Първо започваме да оправяме всяко едно куче и котка на улиците. Как ще правиш котките, бе? Подай туалетната хартелта. Ета. Подай. Как ще вземам сега? Да се върнем на съществото. Партия към по-доброто. Мичо! Мичо! Няма ли да пускаш малко музика, бе? Не ти ли много сухо така, бе? Уж предизборна компания правиш, пък няма джумбиш. Сега, ако гласувате за мен, ви обещавам, че всичките ще ви оправя. Един по един. Сега да ви казвам какво ви обещавам. Чакайте да ви... Аз го гледам, аз не мога да чета, бе. Образователната система. Училището го правим до втори клас. Висшето училище до трети. За онес, дето в момента се намират на четвърти клас, директно пенсиониране и получаване на 13-та заплата на куп. Също така, мадурите ги примахваме. Висшето учебни заведения от сега нататък стават само заведения. Само сватби ще правим! Засилено обучение на TikTok. От сега нататък обучението се превръща изцяло в интернет. Чакай, Мечо, как ще влизат хората в интернет? Те скоро не знаят. Добре, че каза. Хубаво, че ми напомни. Защото имаме спонсор. Този партия нямаше как да се осъществи без нашото спонсор. Сега прекъсваме, уважаеми зрители, за реклама. Трябва ли да става нещо? Прекъсни за реклами. Кой? Прекъсни за реклами! Как да Прекъсни за реклами, ма! Скъпи избиратели, дойде момента, в който да ви споделя за супер яката инициатива на